предаването днес ще ви разкажем за йога. Това е система от упражнения, практики и медитации, създадена още в древността. Променила се в продължение на хилядолетия и е добила съвременния си вид чак през последните векове. За да ни запознае с това учение, разговаряме с Лана Петкова, треньор по йога. Занимавам се от ранна детска възраст. Всъщност винаги казвам, че не е йога не аз избрах йога, а йога избра мен, защото това го правя всъщност от двумесечната ми възраст, естествено без да го помна. Това правят моите родители с мен, за мен, за да могат да ме възстановят от едно вродено заболяване, свързано с тазобедрените стави. Така че аз се занимавам цял живот с йога. Разбира се, почти няма спорт, който не съм опитвала или не съм практикувала малко по-сериозно, като плуване ми е голямата страст, зимните спортове, но йога е, изобщо не е спорт, това е нещо като начин на живот, който човек или следва, или не го следва и го възприема много повърхностно. При мен се случи така, че това е моят начин на живота. И това се превърна и в моята професия. А какво представлява всъщност йогата? Какви видове йоги има? Ох, йога това е един огромен океан от разнообразни практики. И всъщност самата дума означава единение. Тоест идеята в това, че една малка самотна искра. Самотна, защото ние така я смятаме. Нашата душа трябва да намери и да се слее с абсолюта, с общото, с вселенната. И тогава тя получава и висшото знание. и а, Йогите смятат, че това е смисъл на човешкия живот. Да се развиеш до състоянието на всепознание. А, така че пътищата, това се нарича царския път на йога, раджа йога. А, хатха йога, която видяхте днес в залата, е малка част, която всъщност подготвя основния човешки инструмент, даден ни от Господ нашето тяло, нашето съзнание, да, всички наши органи и системи, подготвя като инструмент за някаква виша дейност. Без развито тяло смята се, че... Раджа Йога е невъзможна или тя няма да бъде добре за самата личност. Затова ние преди всичко развиваме тялото. От там нататък, кой докъдето където стигне. Звучи много сложно. Да. Как се случва това? Трябва да вярваш, че можеш да го да направиш? Трябва да се насилиш, Трябва по-етатно как се случва? Вяра... Да, вяра... А ние не се занимаваме с религия. Много често йога се бърка с някакво религиозно учение. всъщност това е една от философски системи. И философията невъзможно е да ни присъства в живота на всеки един човек. Ние се раждаме в определена социална среда, в определени условия, под игригора на някаква религия. Тук сме основно православни християни. Йога няма и поне не би трябвало да има религиозен оттенък. В ведите, едно от любимите ми изречения Няма религия по-висока от истината. Тоест, истината, при всички положения е една. И това, че ти вярваш в нея или не, тя ни пристава да бъде такава. Йога дава механизъм, по който ти като личност можеш да се адаптираш добре в този свят, да се развиеш добре и да получиш плодовете на Раджа йога. Родината на йога е Индия. Най-ранните свидетелства за съществуването и датират от 3000-та година преди новата ера. В долините на течението на река Инд в Индия са открити множество камени фигурки, изобразяващи хора в медитативни пози. Възможно е те да демонстрират не йога каквато я е познаваме, а не ин далечен прародител. Терминът йога се споменава за първи път в Катха, индуийски философски текст, написан приблизително през 4 век преди новата ера. В него йога се описва като техника за прочистване на разума и контрол над чувствата, с цел постигане на духовно просветление. През цялата си история йога винаги е била преди всичко духовна практика. Разбира се, системата включва и някои методи за физическо въздействие, пози за медитация, методи за правилно дишане и други. Но тези практики в по-голямата си част са метафизични. Последният важен етап от развитието на йога е навлизането и в културата на Запада през 19 век. Заслугата за това е най-вече на индуистския учител Свами Вивекананда, който пътешествал по Европа и Съединените щати. Постепенно йогата на Запад се е трансформирала преди всичко в система от упражнения, губийки основната си роля като духовна практика. Съвременната йога е резултат от сблъсъка на изтока и Запада. В нея се пресичат древната и новата философия, като се вземат най-силните страни и от двете. Казала, че едва ли има нещо, което не може да се повлияе от йога, защото йога събужда и активира истинската вътрешната сила на човека. И тя дава на всяка личност прилив на страшно много енергия. А, ако заболяването е сериозно, естествено се иска много работа и много мислени и търпение и усилия. Обаче, ако човек е сравнително здрав, йога може да му даде безкрайно много сили за творческа енергия, за, за развитието, за истинското здраве. Така че всеки може да го използва по своя си начин. Ако говорим за заболяване, основно упорно-двигателния апарат най-лесно се повлиява. Това е ясно, защото самите пози предизвикват положителни промени, дали в ставите, дали след някакви травми, особено вечната проблема с гръбначния стълб, защото тя е вследствие на начин на живот, офис и кола, да, и къща. И така, така че абсолютно всеки един проблем може да бъде решен или поне подпомогнат. Зависи колко сили има човек. Но воля, това е вид енергия. И можеш да я придобиеш също. Пробваме да завъртим свития крак на полулотос. Хванете го отвътре и раздвижете колянцето свободно навън. Този крак постарай се да го прибереш по-навътре. Вертим, вертим, вертим. И обязательно проверяйте, днеска, стигать или до носа. Или не стигать. Давай, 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 чеши, чеши, чеши. Обрыштами вертим обратно. А Варианты на раздвиживание. Гушкать и ту стыпалу, камраму, зад, главата, лягами напред. Или лягаме назад, обръщаме цялата подбедрица. Когато искаме да сложим крак на полулотос, важно е степалото да ти се отвори навън, да не се травмира глезена. Отваряме, завъртваме и отпускаме се напред. Бавно. лягай, полулотос, подишайте долу, отпуснете се. А има ли нещо, което пък ти пречи да, да практикуваш йога? Да, пречките, основната пречка, първо е мързел, второ – незнание. Тоест, незнание, много често човек казва, аз не съм гъвкав, затова йога не е за мен. Тогава аз го питам, ако ти не знаеш английски, ще ходиш ли на курс по английски? Да? Значи, ако ти не знаеш йога, със сигурност трябва да дойдеш и да видиш докъде можеш да стигнеш, как да се развиеш. Аз мятам, че йога е за всеки интелигентен човек. Трябва преди всичко да разбираш какво се случва. Да? А като възраст няма ограничения. Аз работя и с малки деца, и с много възрастни хора. Естествено, индивидуалният подход е много важен. Най-добрата най възраст за да започнеш, може би, е тинейджърска когато човек наистина вече има своето, някак си осъзнава себе си, има някакви стремежи, има някакви идеи какво иска да направи, много често точно тази възраст е такава, м, нали, причупва личността и човек в безкрайно търсене някой път води до много лоши последици. Нали? тинейджерите е най-трудната категория, но точно тогава йогата може би е най-подходяща, най най-полезна. Каза, че е начин на живот, извън тренировките в залата, какво трябва да правят хората? А йога ви учи на дисциплина. Първо на а, хигиена и чистота, не е само външна, не е физическа. Не става дума за това, че редовно и душ, да? а на по-скоро на чистота на мислене И от там нататък целият ти живот се подрежда. Значи ти приставаш да изпитваш агресия към света, който те заобикаля, което е много важно. А, изключително много ти помага. Даже коментираме с моите ученици до каква степен им помага това в бизнеса, да запазят самообладание в някакви стресови тежки ситуации, как почвали да дишат, когато нещо се случва неприятно. Определено това помага във всички сфери на живота. Храненето по принцип съвременният човек на Запад е много разглезен. Ние не се храним, когато сме гладни, а по-скоро заради някакво удоволствие. И мислиш с какво още да се поглезе. Докато йога а, малко потушава това усещане. Храната за нас е начин да живееш, да се чувстваш добре, а не просто да се глезеш. И започват да отпадат някакви пристрастия към сладко ли, солено, всичко става. Йога е баланс, йога е златната среда. Друг въпрос е дали твоя избор е златната среда. Някой казва, ми аз искам да живея с, с, на върха на емоционалното напрежение, аз искам да се хвърлям в най-различни удоволствия. Избора е ваш. Минаваме на любимата ни глава, колянната поза. Първо раздвижваме свития крак навътре, навън. Няколко пъти проверяваме как се чувства. бедрото, кулянцето, ако не искам да ляга куляното, няма да го натискам, да, само седим свободно, удобно и тръгвам из корем към бедрото на изправения крак. Бавно слизаме, задържаме, дишаме, отпускайте Нова вариант с завртване странично. Отново ляга ми към крак, а ляга отвътре, правилно И опитваме се да хваним стъпалото към изправения. Така. Протягаме се, задержами. на среда то вот стремимся да вудалек не курем. след 2 гордите а на край главато не можем стоим так а аку можем аку искать и добавить ему мечта эти или хвостами зад горба или дури прибирами с на вытри. Интересното, че вегетарианство не е не основната идея на йога, защото а, има изречение в древния текст. Йогинът, не забравяй да се нахраниш. И йогите използват млечните продукти от свещеното животно, крава, като прясно мляко и масло, използват своята храна. Това означава, че присъства животински протеин. А, обичат мляко, обичат сладки плодове, но избират сатвична храна. Сатва означава чистота. Т.е. най-хубавата храна за нас прясно откъснат плод от дървото. Нещо свежо, приготвено. Нещо, в което е вложена част от твоята душа, твоята обич. Затова аз на всички майки казвам, храняйте децата си с то лично да, влагайте во втва никакого ваша личная энергия а храната может добыть и может быть и утрова. и много учесть тут вас и заради 2 че липса липсва в храната обич, липсва истинский начин на а как вот точно же будет то Има мнение, че йогенът може да се справи лесно с всеки един вид храна, дори и да изеде месо, това няма да му попречи. А, аз не обичам а, да се хваля. Много хора изтъкват, че не едат месо. Не виждам нищо, нищо, с което можеш да се хвалиш. Това е твоя избор. Обичаш нещо, нещо ти пречи. Например, месо естествено пречи за йога. Месо скувава васавите. Месото създава една много плътна, тежка вибрация, която спира твоето развитие. Безсмислено е да, да практикуваш йога, да излезеш вънка, да изедеш една паржола и да изпучиш една цигара. За какво? Безсмислено е. Така че храната е част от нещата, но вегетарианство не е напълно задължително. Пак е избор. Как протича една тренировка за начинаещи, за напреднали и вече за... А, всеки преподавател по йога има своя стил. И аз също го имам. И за това а, с начинаещи старая се първо да, да им обясна а, основите на йога. А, всяка една поза, асана, има своя своя геометрия, има строеж, има а, дихателни принципи, които прилагаме в тренировка. Основните неща трябва да научат начинаещите. Ако те се обръщат към мен с индивидуални изисквания за някакъв индивидуален час, там вече работа е още по-специфична, защото трябва да оцеля индивидуалната характеристика на всеки човек. Как по-лесно ще възприеме, какви пози по-добре ще му пазнат. Това е много сложно и много специфично. Но когато работим в група, начинаещи научават базис, да, основни югийски позите, всъщност не са много. Те са 32. Вариантите към тях, които им улесняват пътя до сложната поза. Например, поза Лотос е най- Първата, върховна, подмасана, да, в нея се случват най-великите неща. Да, и Йогенът напредва нагоре по степалата. Но докато седнеш в поза лотос, има начинаещ, който отрас я прави и не се замисля какво се случва. А има някой като мен, който дълги години прави подготвителни, допълнителни пози и накрая сяда в тази поза. И се получава нещо. Така че подготвителни варианти, лесни, свободни, пози, виньяса като комбинация от асаните, това е начин човек да се развие и да направи някакъв основен комплекс. Аз напреднали вече ми е много трудно, защото имам безкрайно напреднали хора, които имат много по-големи от мен качества, заложби. Аз въобще, аз смятам себе си се за преподавател и не чак толкова добър изпълнител. Това, което направих с моето тяло, за себе си се, аз съм доволна. Но това, което показва едно 11 годишно дете при мен, това е просто космически далече от моите възможности. Защото неговото тяло направо е родено да бъде йоген. Имам такива деца, имам такива възрастни, които с лекота правят изключително трудни пози. С напреднали правим интересни неща, правим а, сложни комбинации, на, развиваме някакво специфично качество, някаква специфична издържливост, добавяме някакво интересно дишане, някакъв друг елемент. Старая се да им бъде интересно и аз да съм на ниво тяхното като преподавател, защото трябва да им задържам вниманието, а всъщност вече в България 14 години го правя, така че мисля, че се справям. На този етап е добре. Всичко ли е измислено в йогата или всеки може да добавя, както каза ти, елементи, варианти на... А, със сигурност е измислено и дадено всичко, но когато го практикуваш много време, както казва Великия Янгар, ключовите са под килимчето за йога. А въпросът е да го сложиш, да почваш да тренираш и намираш тези ключови и намираш неща, които наистина работят добре и те развиват. Така че вариантите и комбинации безусловно присъстват в работа на един търсещ треньор. Да, в моята работа, но всичко това е измислено преди хиляди години и даже съвременните стилови, стилове като степа, аеробика или айде някои други елементи от гимнастика. Всичко това е било отдавно в майсорските гимнастически школи, където е и е, такива треньори като мен, само че те са винаги са били мъже, жените сравнително скоро се занимават с йога. А, те измисляха невероятни неща и ние само им повтаряме, повярвайте ми, трудно е с две ръце, двата крака, Нали, човекът малко се промени за 5000 години, а може и повече. И класически триъгълник. Разтваряйте кръчета по-широко. Добре е първо да минете към ливия крак, после към десния или вече няма значение. Както прецените, понаблюдавайте. Едното степало напред, а другото с повече обръщаме назад. Разстоянието, дължината на единия ви крак. Слизаме бавно надолу. Можем да слезем с ръката до земята. Слизаме, опираме. Не можем, стоиш, опираш в крака. Ръката докосва рамото и отваряш по този начин вертикално. И лека по лека, ако тялото позволява, опираш и с ръката долу. Поглед към палец на ръката. Завъртваме се повече. Отваряте се. Помислете как се чувстват краката в момента. Подишайте. Свободно, свободно, без напрежение. Дори и колянството да ви се свива, постарайте се да го отпуснете. Този крак да ни, да, да стои с напрежение. Рамения пояс, опорната ръка проверяваме. Избутайте се леко нагоре. Отворете повече рамото. И като последната капчица завъртване на врата и поглед горе и с крим крием ръката зад гърба, завъртваме се още малко издишай повече. Издишването ви дава някакви вътрешни резерви на по-голямо усукване, завъртване. И изтегляме ръката странично, с обръщане на тялото, дланите към земята. Да, постарай се ръката да не потива много надолу. Виждаш, че да, до главата. Протягаме се. Издишваме и отпускаме се към колянцето надолу. забледнете рыцы эти, постарайтесь да ги поставите наши ручината на рамината, за направим кучту с крак. Предняя викрак, крак, назад. Ние направихме кучту с на долу. сега не би трябвало затрудните много. Протягаме загордите и главата. Ако получава главата на земята, и повече изправяме крак горе. и сыщи крак. Стып вас одна крачка напред. Ардха Чандраса, напомните тази поза. Пырву помогните со сдвете рычечки напред упирами. Расстояние то между упорната рыка и крак проверявати. Дигнати крак, утварями таза на вын. провай, провай. И если се получава и се чувствами стабильно на тарыка, дигами как-то в тригалник. Добавяме протягането с на реката напред. Още, още, още протягай. Тялото ще ви каже благодаря ти много. Ама след малко. Добре. Задържаме оттанасанка, почиваме и стигли се надолу. Издишай, стоим, почиваме. Отпуснато. Разговорът ни с Слана ще продължи следващата седмица, когато ще ни разкаже за различните етапи от развитието на йогина. Ключ Мула Бандха, стягаме тазовото дено, Рецети там, където ви е възможно, за да направим, пада гощхаса на извиваме гърба и изтегляме брадичките, кръщечето извиваме, протягаме се напред. А когда цети, да, можешь и по на горе. Само искам, да установиш извивка в крыше, да, да усетиш, как се извива горба, гордите напред, брадичката там напред. И лека-пулека лека можем да хванем и палците. И бавно ставим. С угъването почистихме предната и задна страна на тялото. Вдишваме двете ръчички, дигаме. Чистим страничната линия, тръгваме надясно. Наблюдаваме лявата страна как се угъва. Някакви милиметри добавяте на угъване. Цялото тяло като дъга. бавно минаваме на другата страна. Наблюдавам дясната страна на тялото.